представихме допълнителни доказателства, съдът взе решение, че обвиняемият е обществено опасна личност и има достатъчно доказателства да се приема обосновано предположение, че той е извършител на престъплението, за което обвинен. Очаквах го, разбира се, защото след масираната атака тази седмица, напълно очаквахме да има такъв обрат, не че сме считали, че същия е обоснован или законосъобразен. Продължаваме да твърдим, че доказателства за подбудителство няма. Аз мисля, че всички, които бяха в залата, също чуха, че като собственик, като управител, той трябвало да вижда какво става на камерите, но нито една дума не се спомена, че той е накарал Кристиан Бойков да извърши това копиране и разпространение. То беше важно за защитата Кристиан Бойков да даде показания. За да каже, че няма никакви отношения с Иван Тодоров във връзка с копирането и не само с копирането, във връзка с всякаква дейност, която не му е възложена по служба във фирмата. Това беше важно. Кристиан Бойков дойде сам с желание да го заяви. Съда, който се интересува от истината и иска да прецени за какво става дума по делото, не би следвало да отказва никакво доказателство, още повече обяснение на обвиняем по делото. И закона казва, че обвиняемия има право да даде винаги обяснение, когато желае. Тоест, не мога да си обясня ограничаването на правото. Всъщност, може би крайният резултат обяснява защо не беше допуснат разпит на Кристиан Бойков. Той се позова на снимки, в които са участват други лица. Това е абсолютна фактическа грешка. Най-вероятно по-натам ще я ползваме, защото на практика той се позова на доказателства, които не касаят Иван Тодоров и съвсем явно вие станахте свидетели на това нещо.